Вземете 3% отстъпка от ARDES.BG с промокод PROMO3. Когато става дума за висок клас графични карти, първото, което привлича вниманието, е размерът. И при RTX 5080 WindForce OC той е внушителен. Повечето потребители отбелязват, че картата е толкова масивна, че често се налагат промени по кутията, преместване на вентилатори или добавяне на допълнителна опора. Актуална цена към днешна дата може да проверите в нашия сайт ITnews.BG, като последвате линка в описанието на видеото. За щастие, Gigabyte са помислили за това и включват стабилна стойка против огъване, която държи картата като вкопана. Никакъв GPU сак. Размерът обаче има своето голямо предимство – охлаждането. Отзивите са категорични. Картата остава изключително студена дори при сериозно натоварване. Температури от 55 до 65 градуса по Целзий при дълги сесии на 4K гейминг са впечатляващо постижение, особено при почти безшумна работа. Вентилаторите рядко достигат високи обороти, а при правилен фан-тюнинг резонансните вибрации между 1450 до 1600 оборота могат лесно да бъдат избегнати. По отношение на производителността, картата се справя с най-тежките заглавия на пазара. Киберпанк с модове, 4K гейминг, паралелно стримване и запис. Всичко върви гладко. DLSS и Frame Generation добавят още гъвкавост, макар че някои потребители отбелязват, че качеството при 4-кратно увеличение започва да пада. Дори без тези технологии, кадрите в секунда при 4K остават впечатляващи. Сред плюсовете се нареждат и допълнителните екстри. Отделно управление на RGB осветлението за логото и вентилаторите, надежното захранване и липсата на coil line. Истинска рядкост при мощни карти. Истинска рядкост при мощни карти. Разбира се, не липсват и критики. Един потребител е получил карта в видимо употребявано състояние, отворена опаковка, липсващи адаптери и предпазители. Това е по-скоро проблем с дистрибуцията, отколкото с самия продукт. Други отбелязват, че цената е солена и надграждането изисква сериозни инвестиции в останалия хардуер, за да няма bottleneck. Заключение. RTX 5080 WindForce OS е истински мастодонт. Голям, тежък, но невероятно ефективен и тих. Той е за хора, които искат максимална производителност в 4K и не се плашат нито от размерите, нито от цената. Ако търсите баланс между мощ, охлаждане и стил, това е картата, която ще ви накара да забравите стария си GPU.